И какво става, хора, дори днешния видеоклип и днеска, както виждате, ще ви покажа как да се направите сайт подробно. И да започваме. Значи за целта влизате в Google Chrome. Това ще е много дълъг видеоклип, за който ще се извиня, ако не може да го изгледате, но аз когато го обработя с Camtasia ще стане много по-бавен, много по-бърз. Така, за целта влизате в Weebly website. www.weebly.com влизате и той ви изписва някакви неща. Обаче, аз тук съм се регнал, аз ще се логаут, да ви покажа как изглежда като цяло. Изписва ви, тук натискате логин и натискате, че само да се направя на извън. И натискате тук Sign Up. Така. И се регистрирате, да кажем. Така. И спишете имейла. Така е паролата. Така. Тук sign up free. Така. И вече се регистрирате. Избирате темата на вашия сайт. Как ще изглежда първоначално сайта ви. Може да видите още много такива неща. Но аз да кажем ще изберам ето тази тема. Така. И виждате каква е темата. Theme Preview. И виждате как изглежда темата като цяло. И след това давате Start Editing. И изписва Creating Your Site. Да. И чакате. Определено време. И сега ето тук ще заведем в едитора на сайта. Обаче пред това ще изпише Choose Your Website Domain. Така. Избирате някакъв домейн. Да кажем, нашия сайт ще бъде, да кажем какъв да бъде, ще бъде за игрите в Google и така нататък. За игрите. Така. Игри. Така. Игри от BG. Така. И сега натискате Continue. И вече почвате да си правите сайта по какъвто искате начин. Сега ще ви покажа как може да си направите сайта. Това първо вземате ето този текст. И го пренасите ето тук. И тук вече може да пишете. Това може да го махнете или да го преместите. Ето. Мисля, че може да се премести, но ето само да махнем. Ето, махнахме. Те първоначално махате абсолютно всичко, за да можете да видите горе-долу как ще ви изглежда сайта. Така, махаме това. Чакайте, има ли дали за... не. Така. И дали изстреляте абсолютно всичко. И тук също пишете, натискаме за да го няма. Така, изписваме тук Drag Elements Here. Така. И сега слагаме заглавие. Титъл е заглавие. Слагаме го тук отгоре, където искате да видим. И копирате заглавието. Сега пишете какъв цвят искате да вие. Настроявате цвета. Да кажем, нашият искаме да ни е такъв малко по-тъмно. И такъв някакъв. И вижте, като
пишете с такъв цвят, ама не знам, що не става. Що не става? Хубаво, добре, би трябва да става. Можете да го направите така. Ето да пишете. Ай, това е. Игрите в България. България. Игрите в България. Не, всъщност за игрите в света. Така. И вече сте готови. И сега искате да го преместите. Фащате ето тук. Фащате ето тук и там и местите там, къде искате да го преместите. Ние даме тук. Даме тук. Казах тук. Добре, после... че малко го забравих. Не знам ще го покажа после, но... Сега може и така да кажем, ще стои. Мисля, че не можеше да се мести. Така. И сега тук нацъкаме и трябва вече да съм да променим цвета. Трябва да го копирате първо и да му променим цвета. Така. Той ще бъде такъв, така. Все едно, избирате по някакъв начин. Също ще го направим така. Ето. Заиграйте света. Искате да няма такава снимка, такъв бакграунд, така. И избирате бакграунд от Google. Да кажем, значи сега ние ще изберем за игрите в света. Тоест, избирате някаква снимка на игри. Изображения и избирате всякакви игри. Тук виждате на някакви изображения. Ето. Да кажем, ще изберем колаж на игри. Така, колаж. Да кажем колаж. Колаж. И си избирате някаква снимка. В случая ние ще изберем снимка на така. И избирате, да кажем, си изберем World of Warcraft. Преместваме я тук. Да, тук казах. Да, е тук изображението, сега трябва да ти иска да работи. Защо не става да го преместим, бе? Така. И го местите тук. Ето. И сега отиваме, връщам се отново в сайта. Така. И отивате тук, нацъкате върху снимката, в това и нацъкате Edit Background. И избирате Edit. Така. Избирате Change Image. Избирате Upload Image. Upload from photo from your computer и избирате. Ето, Ingress. Отворим. И вече имате тази снимка. Ето. Тя не се е публикувала. Така. И вече сте готови. Давате Save. Така, Save. И обаче сега искаме да променим, да кажем, цвета. В момента няма го променяме точно, но да кажем така ще изглежда цвета. Така, Move. Не знам защо не можеше да се мести, но така и тук става. Така.
То мисля, че изобщо не можеше да се мести. Сега. Тук може да сложите някакво лого. Ето да кажем лого. И може да си изберете ваше лого. Да кажем, после ще се занимаваме с логото и така нататък. И с тези ще се занимаваме. Сега ще поговоря. Опа, какво направих? Опа! Малко решихме. Отиваме се в сайта. Отиваме се в сайта. Визит сайт даваме. Малко така бавно. Окей, вече снимаме 8 минути. Така. Ето го сайт също се първи пак. Същия сайт. Малко бавно става работата. Ето сайта ни. Ето го нашия сайт. И сега може да се правим каквото си искаме с сайта. Така. Да кажем, може да добавите бутон или текст. Значи сега ще добавим един текст. Ето тук ще добавим един текст. Така. Казах текст. Просто ще добавим някакъв текст. И сега ще напишем текста. В този сайт ще намерите всякаква информация за игрите до света. Ето. И вече сме готови. И това вече може да променим цвета също на него. Ето. Така. И му променим. Неговия ще бъде син, да кажем. Избираме така. И сме готови. Ето. В момента правя примерен сайт, но ще покажа всичко стъпка по стъпка. Така. Ето. И да. Сега започвате да правите всякакви други неща, като бутон да добавяте. Почвате бутон да добавяте вече. Тук няма да е бутона, бе. Нико. Искаме тук. Искаме тук да бъде бутон. Не тук. И пишете текста. Така. Бутон текст и сега променяте текста на бутона. Да кажем, за връзка кликни. Така. След това отидете бутон Style и това ще... тук изберете бутон. Това не беше тук. Така. Position, къде да му бъде, може да бъде тук, може да бъде тук, но ние ще изберем тук. И link. И сега избирате до стандарт page и тук about. До about да отиде. Ето, до about да отиде. И вече сме готови. И това ще нас заведе ето тук about. Ето, така. И вече сме готови с началната страница. Обаче надолу има някакви тук глупости. Вижте колко продължават надолу. Гледайте как продължават надолу. Някакви глупости продължават. И искате тези неща да има нещо друго на тях. Така, първо трябва да ги стрите. Трябва да почвате да трите едно по едно, което ще отнеме малко повече време. Но аз това ще го скипне малко по-бързо.
Така. Линзваме всичките. Ето го, хора. И вече сме готови. Тук цялото е изпразно, както виждате. И сега може да слагате елементи. Така, да кажем, искаме да сложим тук текст. Така, избирате титъл и слагате текст. Текста може да го преместите ето тук, да кажем. Не, текста не може да се мести, разбира се. Така. И избирате какъв да ви е текста. Да кажем, текста ни ще бъде Чакай. Информация за нас. Така. Добре. Ето го текст. Така. И сега тук разцъкаме и сега ще го направим, това нещо ще го направим в някакъв ето такъв тъмен цвят. Ще го дебелим и това ще го сложим и дори е такова ще го сложим. И ще го направим си така. И ето така ще изглежда. Така. И сега отдолу ще сложим някакъв текст, малък текст. Така. И този текст. Тук ще пишем участващи в нашия проект. Така. Това го копираме, правим го така, правим го така, правим го така, така. И му избираме и неговия цвят. Неговия цвят ще бъде малко по-такъв. И ето. Участващи в нашия проект. Слагаме отдолу един текст. Така, още един текст слагаме отдолу. И пишем моето име. Така. Така го правим и така, така и опа, чайте, така, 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 така. И тук избирате цвета. В случая аз ще избера някакво жълтичко. Така. Опа, тей. Създател този сайт. Така. И ето. И тук отдолу ще има още. Тук ще има, да кажем, трябва да има още хора. Сега искате да обаче да едитнете бекграунда. Ето тук може да едитнем този бекграунд. А тук може да едитнем този. Давате edit бекграунд. Обаче в сега тази цел ще трябва да изберем още една снимка. Така, тя ще бъде информация. Така. Така, информация. И сега избираме хубавата. И избираме сега снимката, която най-много ще ни трябва. Така, да кажем, избираме ето сега снимка ме кефи мен. Така. И я притегляме. Така ще я заместим. Така. Сега отиваме в сайта. Вече снимаме между другото 16 минути. Отиваме в сайта. Ето го. И натискаме върху нея Edit Background и Image. Add Image. Upload. Така. Това. И готово. И Save. Така и ето как ще изглежда. Ето.
как изглежда, много по-яко е. Така. Информация за наш... Обаче тук е в синьо. Добре, това се вижда. Значи това тук трябва да променим цвета. Добре, ще го направим в някакво много е такова лилаво, да се вижда повече. Ето по този начин ще го направим. Ето. И така. Ето, вижте се, виждаме. И тук искаме също да сложим нея. Значи от тук ще забързам отново клипа. И да, ще го забързам, за да видите горе-долу как ще се... Няма да видите, тук ще добавя някакви неща, обаче вие няма да ги виждате. Оп, тук има още такива. Чайте само да ги махнем. Набързо ще ги махнем, той няма го забързвам. Така. Ще ги махнем набързо само. Така. Така. И сега ще забързам от тук клипа, защото тук ще има, ще добавя много по-различни неща. И горе-долу ще гледате някои неща. От тук. И да, хора. Забързам клипа и да. С малко думи.
И така, хора, както виждате, така го украсихме. И да, отне малко повече време, отколкото си мислех, но да, това все пак ще е доста дълъг урок, как да си направите хубав сайт. И така, както виждате, сме готови. С първата страница, това е страницата Home. Така. Обаче, тук как може да го промените? Така. Опа, чакай малко ми. Значи, те е такова. Тей. Тей. Така. Page. Така, отивате на Page, ако искате да промените името. И отивате на Home. Не се сгъзвате и променяте името. Така. Това ще е начало. Ето начало. Аз ще съм го правил. И сме готови. Така. Вече това се казва начало. На Shop
това shop ще се казва за игрите. Така. Ето и втората страница готова. About. About ще е info. Връзка. Връзка. Така. Updates. Това ще го изтрием. Ето delete. Ще изтрием. Опа, чакай. Delete. И delete. Изтриваме updates. И остават контакт. Контакт е и контакт ще го изтрием. Така. Изтрием контакт. И остават тези три страници. Така. Ето за начало, за игрите и връзка. Хоп, обаче тук направихме някаква грешка. Така, отиваме пак на един сайт и сега тук в така, влизаме в сайта, казах. Влизаме в сайта. Ехо, сайт. И ето. Тук сте готови, вече имате снимки. Първата страница е изцяло готова само за 28 минути. Така че другите страници са доста повече. Така. За игрите. Учиме тук. И тук ще пише за всяка игра. Тук ще пише за играта. За една игра. За играта. Така. Добре, тук също ще намерим за играта, която да кажем ще намерим да кажем за играта PyDie 2. Така. 2. И търсим. Така. Драгаме. Местим тук. И се учиме тук. Учиме тук. Така. Edit Backgrounds. Image. Add Image. Това го правя. Този път обаче тук няма да е забързано. Ето. Отворя. Чакаме. Така. И ето. И сега тук може да сложим текст. Така. И в този текст ще пише играта. Името на играта. Day 2. Така. Тук го копираме така, разбира се вижда хубаво. И го правим в нашия любим цвят. Така. Обаче този цвят не се вижда нещо. Така че го направим в такъв. Така. И сега, за да намерите, за да не пишете цял текст, какво представлява идея, ако не знаете, пишете PD2. Така. Отидете тук и търсите Википедия. Ето, Википедия. И сега ето ви излиза това. Излиза ви цялото за играта. Излиза ви доста информация за играта. Ние ще копираме ето това. Така. Обаче то е на английски. Сега учаме и пишем преводач. Всъщност е такова. Пишем преводач. Преводач. Така. И превеждаме. Така обаче влизаме на преводач. И сега превеждаме. Слагаме това на английски и искаме да се преведе на български. Слагаме. Така. Копираме го. И ако там вече може да добавите тайли. Така, слагаме обаче тук добавяме текст. Ето, текст. И поставяме това цялото за играта. Така. И го копирате. Разбира се. Копираме го. Правим го така.
И тук си го правите в някакъв цвят, какъвто поискате, разбира се. Обаче ние те тук ще ги стрием. Тия няма да ни трябва. Така. Така. Обаче то малко тук не се вижда нещо, не знам по каква причина. Значи така, ще го направим да се вижда така. Така хората ще го... Не. Добре, не се вижда, не знам защо. Ще го съм така. Добре, още повече. Така. Така е по-добре. И тук пише и тук пише, както виждате, за Payday. Така. Ето, тук надолу повече нагоре, това е първата страница. Тук пише за Payday. Така. И тук може да се сменя, да кажем. И сега отиваме на връзка. Така. И сега за връзката ще е малко по-трудна работата. Тук за игрите беше доста лесно. Началото беше също доста лесно. Специално за мен беше началото доста лесно. Ето, както виждате как да стеглим игра по най-лесен начин. Тук съм обяснил как се стегли игра. Добре, обаче сега отиваме на връзка, което е най-трудното. Според мен връзка е най-трудното. Винаги е било доста трудно. Така. Сега drag elements here. Така, тук трябва да сложим контакт форм. И тук, както виждате, контакт форм. Ето. Контакт форма. И Form Options. И докъде да се изпрати имейл адреса. Така. Аз ще желая да се изпрати до моята почта, което ще го закрием, разбира се. Така. Така. Това ще го променим и ще пишем въпроси за въпроси. Така. Копваме го, така. И избираме неговия цвят. Това ще бъде цвета отново. Тук избирате. И го пишем име. Име и фамилия. Така. Имейл. Майл. Така. Обаче ще е така. Емайл. И коментар. Тоест това тук ще е въпрос. Така. И това е бутонче Submit. Така. Може да го променим. Обаче мисля, че тук че не може да се промени, доколкото знам. Не може да се промени, окей. Изпрати. И хора, както виждате, той за въпроси е готово. Тук е лесно. Сега обаче отивате тук и избираме някаква снимка. И пишем за въпроси. Изображения. И за въпроси. Тази снимка. Това е една самия. Не заменяме вече, още много снимки станаха. Така, отиваме в сайта отново. И натискаме Edit Backgrounds. Така, не бе. Мисля, че тук не може да се...
Тук не можеше, да. Тук не можеше, окей, сейф. Я все пак да... не можеше. Edit backgrounds. Image, add image. Така. Later, upload image. Тук изберете upload image. Що те са бъднали? Хубаво, трябва да рестартираме, значи, страницата. Така, рестартираме. Нещо се е бъглясало. Отново. Така. Така. Връзка, учиме на връзка. Така, edit backgrounds. Add image. Така. Upload image. Upload. Така. Ето го. Чакаме. Чакаме. И така. Save. И ето как изглежда. Мисля, че това е перфектно. И ето, хора, вече сме готови и с трите. Нека да покажа как изглеждат вече след 46 минутен клип, как изглежда. Така. За игрите в света. Ето тук всичко се пише подробно до края. Така. За игрите. Тук пише само за една игра, за жалост. И връзка. И хора, това е. Вече сме готови с създаването на нашия сайт и няма какво друго да променяме в този сайт. Добре, след като натискате Publish, ето тук Publish. И избирате тук. Continue давате. Давате ето тук. И избирате, тук трябва да попълните такова. Че сте човек, а не сте робот. И както виждате, че изписва ви, че публикува вашия сайт. Така. И ето го сайта ви. Така. Той е публикуван вече. Вече имате сайт. Хубаво, даваме тук. Да пробваме дали наистина. Чайте малко са. Публиш. Сайта ни е... Какъв е сайта? Чакай сайта да се го видя как беше. Ето го така. Копиране. И се вече се правим са. Така, поставяме имейл. И нека видим дали... Ето го имейл, хора. Това е. Ето го сайта. Как изглежда. За връзка кликни. Ето. Опа! Ето какво трябваше да поправим. Така. Той трябва да се заведе. Той трябва да се заведе до... Website rule. Не. Чакай. Link. Page. Връзка. Така. Така. И сега пак Publish трябва да цъкнем. За да не е готов сайт. Така, Publishing пишем. И така, да видим дали адреса се е получило. Така, пак копираме адреса. Така. Опа. Ето това назовете на връзка. За игрите. Нека да учим за игрите. Да разгледаме. И да, хора. Както виждате, сайта ни е публикуван. И вече този сайт е готов. И да, можете да се забавлявате с вашия сайт. Това беше този
урок как подробно да се направи сайт. Надявам се, нали, да ви е харесал и горе-долу да сте взели полука и да знаете как се прави сайт. Вече ако съм любимо, дайте по един лайк и харесате този видеоклип. И да е хора! Това беше. Мен надявам се какво да ви е харесал. Ако така се абонирайте за канала ми и очаквайте още клипове. Ай, чао!